Аз уважавам много Станимир. Само че ако Левски беше Лудогорец или клуб, който може да си позволи всичкото това нещо, окей. Когато си на изкуствено дишане и ако не са феновете, ти не можеш да продължиш и дължиш десетки милиони на държавата. Аз лично нито бих отишъл в Дубай на подготовка, нито бих задържал еди кой си. Те, доколкото знам, продадоха най-добрия си футболист. За какво, за кои други футболисти говорят, нямам представа. И ако Левски, защото тук гледам предимно млади хора, има и някои по-възрастни, като мен, дето си спомнят, Левски на Гунди, на Сашо Костов, Соколето, на Наско, Боби, Гибона, аз помна този Левски и свалям шапка на този Левски. Сега това, което гледам, не е нито Левски, нито ЦСКА. Това е едно подобие на Лудогорец, които събират хикс футболисти от Кол и Въже и ги правиме едва ли не национални герои. Дано по-скоро ние българите се оттърсиме от тази чуждопоклонническа зараза и разбереме, че ако искаме да има славна България и да има нови радости за всички нас, не само за феновете на Левски или Лудогорец, на Локомотив или на Славия, на цяла България, ние трябва да гледаме в нашето стадо, защото имаме безкрайно талантливи деца. Безкрайно талантливи, на които не се дава шанс, а се пробутват някакви чужденци заради менеджерски или треньорски интереси. Не визирам никой, просто казвам собственото си мнение и заставам за това, защото през тези 28 години аз съм минал по същия път. По същия път са ми казвали, той е невероятен. Дай, взимаме го за 100, продаваме го за 500 и тем подобни. И накрая нищо. Тръгва си човека, заминава си, а това, което идвало отдолу и имало шанс, отива некъде Карабонар или насам натам или където иде и накрая го гледаш, работи някаква фирма. Страшно много таланти сме пропиляли и апелирам към моите колеги, към всички, които милеят за България и за българския футбол, да престанеме да ограничиме до минимум всичкото това нещо, защото ако си спомняте, ще дам един пример. Същото това момче Мартин Георгиев, което беше на 16 години, на матча Славия Лудогорец, с звездата на Лудогорец, един този черния здравия, как беше? Тенкпетей. Малкият го направи сам да си говори. Вадеше му топката като с пенсети. Накрая Тенкпетей го удари и вместо да изгонат Тенкпетей, изгониха нашето дете. Спомняте ли си? А, браво. Има хора, дето помнят. Така че искам да ви кажа, ако ние,
даваме шанс на такива млади момчета. Има нападатели, има в средната линия. Вратари, защитници. Повече. Ако държавата по някакъв начин, както казва Мари, да, стадионите така е, но едно време, преди години, това време си играеше и на сгорията и никой не пискаше. Прибира се целият кървав ожулен, свършва матча, три кебапчета, айде, довиждане, довиждане. Сега искаме нагреватели на терените, това е хубаво и така трябва да бъде. Но тук е поне това Министерство на спорта отсреща ли, дето е, или някой друг, да каже, добре, 10-15 града в България, дайте една фирма, ще построи отоплителните инсталации на стадионите, както има осветление, има откъде да се вземе ток, да се направи. И ще бъде много по-добре. Прав е, наистина, по-добре е да се играе на такъв терен, ама като нема риба, и рака е риба. Чакайте. Как толкова години сме играли? Не сме Дубай. Не сме и Англия. Така че, нека да се простираме според чергата. Колкото ни е чергата. Ние в Славия с моите колеги от край време се простираме толкова, колкото ни е чергата. И сме щастливи, че младите момчета, които растат в Славия, те дават всичко от себе си, умират за клуба. Защото виждат, че имат шанс утре да осъществят мечтите си. Може да не станат Роналдо и Лео Меси, но ще осъществят мечтите си. Дори да не станат големи футболисти, поне се научат на дисциплина, на уважение и към родители, и към преподаватели, защото и Мартин Георгиев, и тези младите деца в Славия, даже и Филип Кръстев, завършват английска гимназия, американски колеж, записват висше образование с отлични успехи. Аз се гордея с всички дете. И се гордея с право, защото е и сега на подготовката. Добър ден, здравейте, как сте, усмивки. Няма по лицата им татуировки и тем подобни работи. Радвам се, че в Славия се възпитава едно добро поколение. Направих си добра реклама, нали?